Темата, посветена на проктологията в нашето предаване, предизвика изключително голям зрителски интерес. Имаме и много въпроси, които ще задам след малко. Тук сме при доктор Димитър Христозов. Здравейте, докторе! Здравейте! Имаше ли отзвук след участието ви в нашето предаване? Отзвука беше, разбира се, голям. Пациентите доста така се интересуваха и за консултации. Притесняват ли се хората да потърсят доктор за този проблем все още? Притеснението винаги ще остане, но все пак вече по-куражливи са пациентите и по-често ни търсят. И вече имаме 70 000 пациента само в проктологичния кабинет. Това е доста внушително число. Доста голям опит за нас и голяма полза за пациентите. Аз бързам да пристъпя и към зрителските ни въпроси. Започвам с първия. Имаме извършена операция преди 5 години, но отново имам проблем. Какво може да се направи? За съжаление, след всеки тип лечение, включително и оперативното, който е така най-сериозният начин за излекуване на хемороидите, след това могат да се получат отново нови вътрешни хемороиди. И тогава тези мъки, които пациентът изпитва от оперативното лечение, някакси стават безмислени. Затова по-добре е да се предприеме неоперативно лечение, което няма и лимит във времето, колко пъти може да се извършва, няма промяна в анатомията, в функцията на местото, може да се прилага неограничен брой пъти, а същевременно пък самото лечение трябва много бързо. За секунди се поставят пръстенчета на всеки от установените вътрешни хемороиди, за да могат те да се унищожат, да загинат. Пациента след това става, след поставянето на тези пръстени, може да си тръгне, да отиде дори на работа, ако желае. Единствено трябва да се старае да не вдига тежести над 5 кг за период от 3 седмици. Добре, вторият ни зрителски въпрос е: в кой стадии могат да се премахват безоперативно хемороидите? Могат във всички стадии, без последния 4-ти стадий. Лекарят ми каза, че страдам от фисури. Това вид хемороиди ли са? Фисурите е също анално заболяване, но не е хемороиди, различно заболяване. Фисурите, това са цепковидни ранички на ануса в областта на сфинктера. Доста са болезнени, но те също имат лечение и то без операция. Също е възможно лечение при фисурите. А как става изследването? Изследването можем дори да покажем, ако е интересно за зрителите. Ето с подобен уред и с такава камера се прави за половин минута, без да има абсолютно никаква болка, оглеждане с оптика на последните 8 см на дебелото черво до изхода, за да се разбере какво е заболяването. Може да се диагностицира всяко заболяване в този отрязък от разстояние. Още един зрителски въпрос. Може ли чрез него да се диагностицира и рак на дебелото черво? Да. За съжаление, от време на време, макар и рядко, идват пациенти, на които диагностицираме и раково заболяване. Това е оптика и тя се вижда всичко. Вече когато лекарът има опит, той може да разпознае различните заболявания. Ако открием рак, разбира се, вече се предприема друго лечение в друго болнично заведение, тъй като при нас се провежда само неоперативно лечение. Следващият ни зрителски въпрос е: трябва ли да има кървене, за да потърся лекар? Кървенето е най-честият симптом, след това е болката. Въобще някакво съмнение, ако има пациента, че има някакъв проблем, някакво неудобство, ако има или дискомфорт в областта, също е повод за посещение при нас, за да се направи преглед и да се установи има ли някакво заболяване, което трябва да се лекува. Тоест да не се стига чак до стадия на Да, за да не се кървене. изчаква до напредване на стадия. Имам хемороиди, но нямам болка, трябва ли да се премахнат? Те болят, когато се възпалят. Но пък във възпалено състояние не е много удачно да се премахват. По-трудно и по-рисково отстраняването, така че не бива да се чака да се стига до болка и тогава да се пристъпва към премахване, защото тогава е по-рисково и по-болезнено за пациента. А когато те са спокойни хемороидите, те въобще не болят и съответно и самото лечение за тях е без болка. Това е по-добрият вариант. Да не се чака усложнение и възпаление. Може ли методът да се прилага и на деца? Най-малките деца, на които се е налагало да слагаме пръстени, вече са на 9 години. Имали сме 2 такива случаи. А за съжаление пък фисурите, които говорихме преди малко, тези цепковидни ранички, ги има и при бебенца, защото някои от тях се запичат още в кърмаческа възраст и сме имали и малки пациентчета с фисури. Но там лечението, понеже е лекарствено, не е чак така
трудно да се предприеме и за по-малки деца. Как можем да се предпазим от хемороидалната болест? Най-важното е пациента да се храни правилно, да консумира достатъчно количество храни с фибри, да приема адекватно течности, особено лятото, когато е горещо, за да не се допуска запичане, да няма обстипация. Също така, пациентите трябва да внимават с тежките спортове, най-вече фитнес, където се товари прекомерно коремната преса с големи тежести, тъй като това също е фактор за образуване на хемороидите и известно е вече лютите храни, че са фактор и трябва да много внимателно с тях да се процедира, с алкохола, най-вече с червеното вино. Наследствената предразположеност е различно изразена при всеки пациент, но с нея всеки се ражда. Някои са по-предразположени, други не. Това е обикновено наследство. Вече който е наследствено пък предразположен, трябва още повече да се пази от всички други фактори, така че да не се получат бързо или наново вътрешни хемороиди. Телефони за обратна връзка с доктор Христосков може да намерите в нашата страница във Facebook. Здравето отблизо ще ги пуснем.